moi je t'écoute. D'un clic, il y a de l'aide de mon show, Paris. C'est encore des bons événements. Merci. И ти искам с удоволствие да бъда там наистина. Винаги, когато правим нещо с огромен смисъл, такъв концерт, какъвто днес се случва тук в Перник, наистина пожелавам на родителите да бъдат силни, пожелавам ви и на вас да не спирате да подкрепяте подобен тип каузи. Ние изпълнителите правим всичко възможно, артисти, танцори, актьори, всички заедно ние можем, знаете, можем. А сега моля ви, нека да вдигнем ръце горе във въздуха и да си пожелаваме любов и здраве. И нека Господ пази България и нашата родина. Сега можем да пляскаме така. Спасибо!